Какво ме гледаш? Няма нищо за теб. Всичко е за Борис. Вижте какво купих от Пепко за 110 лева и 10 стотинки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 11, 12, 13, 14. Мисля, че ще имам проблем с мъжа ми. 15 неща от Пепко. Първото нещо, което закупих от Пепко, е най-голямата находка. Това е едно Дънкен яке, което е с емблемата на Батман. Мисля, че всяко дете ще го оценя. Много е яко. И отпред е с тик-так копченца за по-бързо закопчаване. Хоп-хоп. Като размер това е 9,8. Цената му е 18 лева. Следващото нещо, което купих от Пепко, което е също много яко, това е тая буска. Изключително яка, защото има джобче. Тук можем да си сложим нещо на детенцето. Моето ще тръгва на ясно скоро и смятам да му сложа някоя малка играчка, за да се чувства добре, когато мен ме няма. Цената на буската е 6 лева. Размерът е отново 9,8. 9,8 се води 24-36 месеца. Намалена от 8 лева. Изключително сладичко. Следващото, което взех, това е една нощничка с динозаври. Също е много сладка. И долнището е напълно изчистено. Единственият минус е, че тук отдолу няма ластик, за да стегне кръчетата. И ако е малко по-длъжка, да не се влачи по земята и да не му пречи. Но ако е дълга, ще оставим за малко по-нататък. Така, следващото нещо, което също взех, това е тази буска с меченци. Много сладко. Размерът е отново 9,8, 24-36 месеца. Цената е 10 лева. Но тук имаме и долнище, защото е комплектче. Ето го и долнището. Също изчистено, но тук вече има ластик на кръчетата отдолу. Което, ако е малко по-голям размер, е плюс. Така, следващото нещо е тая буска на Пес Патрул. Естествено е Пес Патрул, защото имаме кученце, което се казва Йори. Ако видите в профила другите видеа, го има малко поприпил там. Буската е 104 размер, защото ми се стори малко по-малко за 9,8. Цената е 5 лева. Комбинирахме я с... Да, ето го. За него говорим, той дойде. Комбинирах я с това горнище. Чакайте да вдигна малко, за да се види. То също е на Пес Патрул, буската и взехме това долнище, за да мога да ги комбинирам като цял сет. Долнището е с, естествено, отново Пес Патрул, емблема и джобче отстрани. Също може да се сложи нещо вътре и по-важното е, че има и ластиче отдолу, за да не стои повисено кръчола. Цената му е 8 лева. На горнището цената е също 10 лева. Също, всъщност, 5 лева, 10 лева и тук имаме 8 лева. Така, същия сет подготвих с резервна буска, защото често се случва, като сме навън, нещо да се изцапаме и да трябва да се смени. За да си отива на сета, взех и бяла Пес Патрул, която ще си отива също с целия сет. Има бяло и тук ръкава също има бяло, това също си подхожда. Така че мисля, че е един много хубав вариант за цял сет.
За да не се чудите нагоре-надолу какво да слагате като варианти. Следващото нещо, което взех, това е ето тази ношенчка. Тя е много яка, защото освен, че има готиня Спайдермен, на ръкавчето има също такъв ластик, който аз много харесвам. И долнището не е изчистено, а си е отново с Спайдермен. Ето го. И има ластика, който естествено трябва да е там. И който много харесвам. Взехме едни пантофи. Те ще си отиват с предния сет. Забравихме да ги сложим, може би. За да се видят. Пантовките са 8 лева. Смятам, че за цената много добре. 8 лева. Размера е 24, но имаше размери от 22 до 32 номер. Пантовки. Подметката е бяла, но ще намираме вариант, в който да я почувстваме. Така. Един чорпогашник, за всеки случай, защото зимата има си моменти, в които се налага и с чорпогашник да се обои детето. Взехме един голям сет чорапки, но той решил за ден да ги разгледа и затова са малко в наслепен вид. И ето ги и тях. Различни е еднакъв модел, различен цветове. Ето и чорапките. Общо взето, цената е, казахме, 110 лева и 10 стотинки. Доста от нещата бяха намалени и смятам, че е една добра цена за толкова много дрежки. Ако ви е харесало видеото, абонирайте се, харесвайте, коментирайте, бих се радвал. Чао, до скоро!